гледам, другите мотористи, освен нас, бяха само си мъжи. Да. Все съм на събор на BMW моторрад, защото повечето мотори са BMW. Да. То остане едно BMW да си взема по-нататък и... Сега много ги подкара. Как да изредим японските марки? Нека да изредим японските. Само стана Кавазаки да завърши колекцията. Мале! Така, ако беше в моя храм. Да. Еха! Колко много роми тачат с тази Богородица на храма. Ево им правят. Това дето много българи пък не го правят. Не, сега. Българите масово работят в това време. Да. Вижте, повечето са безработни и гастарбайтери от чужбина. Да. Обаче ето, дошли са и преобладават. Да. Преобладават наистина това, което и аз по пътя това видях. Влезаме ние като малцинство. Нека, брат ми. Който е дошъл за храма, за това. За Света Богородица, здраве и благодат домой. Курбан. Бъдеш курбан. Ще го освещават. Петелче. Дядо Рипа ли петела? Дядо Рипа ли петела? Добре, че не е моя. Звънне ли моя телефон и край? То си продължава със след това. Да. Ще го спре просто. Ще има приятно рами, може да. Дали времето плаче просто дъждовно августово? Кално е, брат. Много яко така времето. Не е нито дъжд, нито жега. Хладничко, прохладничко. Чист въздух най-вече. Как си сега Сафлекс? Да. Сигурно да си България. Да, ако не беше работен ден. Айде в музея да влезем. Гроба на светия патриарх Евтимий е бил затворен и светините, светата икона и кръста, подарен от императора, са били занесени високо в планината, на местата, където са били древните обители и настоящи скитове на Светата Богородица.
в Башкирския манастир са работили много шофьорски майстори. Виждаме се разказват от тях техника. Как в нея година е имало материал и хора, това ресурс? Изключително много богата орнаментировка, която придава едновременно и класичност и детайла. И здраво. Просто е. След месеци на упорита работа, балдахинът е готов и поставен обратно на мястото му в олтара на съборния храм на манастира. Сега може да се види, че това е произведение на изкуството. Плод на огромния талант и отдаденост на старите читовски майстори. Още един децен на дебат, който се прибави като след тази година кандилото официално е внесено в храма на манастира пред нарочно направена на живота на манастира. Отлично. Да, отлично. Май е столовата това. Това, брат, е столовата. Поканили ли са на... Е жалко. Не си забравяй си поканата вкъщи. Трябваше да я взема. Виж какво хубаво, брат. Ма не е за нас. Да. Ох, чак ме престърга, брат. Нали? Не салатка свежа. Само като мириш миризмата и разбрах, че това е столовата. Още. И беше той не е на стола другия. Да. Виждам други рокери, брат. Къде се изкриха? Сигница на работа. Ама викаш, покрай работа решили да минат тук.
Служебно на се Да, полага. да. Чакай, това е столовата. Да. За обикновените. Да, да. Не, какво кажеш, брат? Няма какво, ние където и да влезем, всичко е фул. Поклонихме се. Да. Най-важното, което е, че дойдохме. Което трябва да сме сторили. Коя следващата стъпка са? Мисля, че 6 часа. Дойда на едно място, където бяхме на 22. А, Няма да работи. да, да. Аз тук смятам, че има и по-пряк път да слезнем. Сега ще видим.